Преди точно 80 дни тежах 133 кг. Реших да направя тази промяна заради наднорменото тегло, което сериозно влошаваше качеството ми на живот. Бях стигнал до момент, в който дишането, сънят и движението ми бяха изключително затруднени. Самочувствието ми също беше засегнато. Влизайки в програмата на Athletic, започнах да виждам как усилията ми се отблагодаряват. Движението вече не е такова предизвикателство, както беше преди. Не съм се отказал от любимите си храни, но ги консумирам по начин, който работи за мен. Тренировките са целенасочени, далеч от стандартното вдигане на тежести. Изхвърлих много от добавките, които си бях купувал през годините, защото осъзнах, че са били огромна загуба на пари и всъщност ми е липсвал комплексния подход. А резултатите? Чувствам се по-спокоен, енергичен и уверен. Вече с свалени 9 кг. Това не е просто трансформация на физиката ми. Подобрих и качеството си на живот и продължавам да надграждам. Всичко се вписва перфектно в ежедневието ми и ме кара да вярвам, че съм на правилния път.